репресуете. И трето, дали е защитен интереса на избирателите. До края на август станат ясно актовете по констатирани за нарушения на закона за личните данни по време на последната предизборна кампания, каза още Венцислав Караджов пред Хоризонт. Преговарящите в Кайро израелци и палестинци договориха удължаване с 5 дни на изтеклото в полунощ примирие в ивицата Газа. При обявяването на примирието Израел извърши въздушни удари в отговор на предполагаем ракетен обстрел от територията на Газа. Информация за експерти. Очаква се двете страни да продължат преговорите. Палестинците настояват за вдигане на блокадата на ивицата, а Израел за пълното и разоръжаване. Продължава недоволството на жителите на Фъргюсън, щата Мисури, след смъртта на Майкъл Браун, 18-годишният невъоръжен тийнейджър, който е бил застрелян от полицай в събота през деня. Пета вечер демонстриращи по улиците настояват за справедливост при разследването на обстоятелствата около смъртта на Браун. Случаят е поет от ФБР. Инцидентът беше коментиран и от американския президент Барак Обама, който описа смъртта на младежа като сърцераздирателно. Напрежението ескалира в изминалите няколко часа, като полицията отново използва сила, за да разпръсне протестите. Стигна се и до временен арест на журналисти от Вашингтон Пост и Хъфингтън Пост, които са отразявали събитието на място. Репортаж на кореспондента ни Младен Петков. За сега властите отказват да съобщат името на офицера, стрелял многократно по Браун, като един от аргументите им е, че срещу него има смъртни заплахи. На пресконференция шефа на полицията Томас Джаксън каза, че въпросният служител е бил ударен в лицето и допълни, че е наясно с проблемите в участъка си. В момента сме в течение на